Сега ще ти отправя едно предизвикателство, 30 секунди, не трябва да казваш буквата Б. Ако се справиш, получаваш един подарък от нас по повод рождения ти ден и по повод нашия нов магазин в Парадайс. Готова ли си? Да. Кой е любимият ти цвят? Лилаво. Едно дете има майка и? Татко. Втори родител. Неопределен. Неопределен. Мъж. Добре. Кажи един турски десерт. Кадаиф. Баклава. Мъжа на майка ти какъв ти е? Лелинчо. Мъжа на майка ти? Леличо, как изобщо го измисли това? Добре, в едно семейство има две деца. Момиче и момче. Момичето има Коса. детето, добре, момчето от мъжки пол, какво се пада на момичето? Роднина. Още едно дете. От същите родители. Добре, измъкна се. Детето има майка и Татко. минаха ли 30 секунди? Честито, със здраве да си го носиш и честит рожден ден от нас. Мерси.